Деца от различни етноси в Кубрат се учат да приемат различията помежду си, да се разбират, уважават и забавляват заедно. На това ги учи проектът Бъди приятел, финансиран от Оперативна програма Развитие на човешките ресурси. Стойността на разработката е 88 553 лева. Най-важната цел на проекта е да научи децата, че етническите и верските различия не са пречка за изграждане на добри и човешки взаимоотношения. Ето какво каза координаторът на проекта Гюлнас Солакова. Децата се чувстват значими от участието си в тези дейности. Когато са заедно и правят любимите си неща заедно, усеща се духът на толерантност, добронамереност между децата. Проектът им дава възможност за междукултурно общуване между децата от различни етнически общности, запознаване и приемане света на другия. Организаторите се стремят да провокират у децата от малцинствата траен интерес към заниманията в училище, за да може те успешно да завършат своето образование. В програмата на проекта са заложени атрактивни инициативи. Спортни турнири, посещение на 3D кино във Варна, учебна екскурзия до резервата Сребърна и Силистра, ден на отворените врати в село Христо Ботев. Други дейности, които планираме, са още 2 екскурзии, етноревю и кулинарна изложба Гардеробът и кухнята на баба. Ще издадем сборник с рецепти, бал с маски, развлекателно състезание бързи смели с ръчни с мама и тати. В основното училище преобладават децата от етническите малцинства. Затова планирахме тази проектна дейност да осъществи партниране между двете училища. Дейността на някои от клубовете да стане обща и дейностите да се реализират на междуучилищно ниво. Да бъдат организирани съвместни демонстрации и празници, които да станат и общоградски. Проекта да имаме и дейности, които ще съдействат за подготовка на децата за добро представяне и продължение на обучението им след 8-ми клас. През ваканцията децата се забавляват на градския плувен басейн, като входната им такса и храната са за сметка на средствата от проекта. Приятно ни е да играем заедно. Весело ни е. Ние сме приятели. Има ли разлика между вас? Не, никаква разлика. Не е важно цвета на кожата или расата. Не е важен етносът. Дори в училище организирахме един конкурс за есе. Приятелство с децата от различните етноси. Много хубави съчинения, есета и стихотворения бяха написани. Аз също участвах, заех първо място. Забавлявам се, играем. Харесва ми. Заедно вече сме приятели. Целите, които искаме да постигнем с този проект, са подобряване на условията за успешна реализация на учениците от етническите малцинства, застрашени от изпадане в състояние на социална изключеност, чрез гарантиране на равен достъп до образование и обучение. Проектът Бъди приятел приключва в края на годината.